Здравейте! Просто не мога да повярвам. Докато вчера цопках в езерото в Армения, сега се намирам близо на 3000 метра от морска височина, Кавказ, на границата с Русия и Грузия. Вали, студено е. Никога не мога да повярвам, че има шосе, което минава на 3000 метра и трафика е жесток. Колкото и да е чудно, тук е пълно с хора. Нагоре има върхове в мъгли. Цели са на мокро, обаче няма пропусна това да направя тази това панорамно видео. Нещо уникално е. Не е за вярване. Близо 3000 метра. Отгоре отвън навсякъде е пълно с овце. Това е Кавказ. Погледнете за какво става дума.